Печени крушица с мед в бутер тесто. Необходими са ни круши колкото вие пожелаете, мед, бутер тесто и едно яйце за намазване. Разтиваме един лист бутер тесто. Поставяме крушите отгоре и изрязваме по този начин. Намазваме крушите с мед. Намажете ги обилно. Изгъваме бутер тестото по формата на крушата. От останалото бутер тесто изрязваме листенца, които поставяме в горната част. Намазваме бутер тестото с разбито яйце. И печем в предварително загрята фурна на 190 градуса за 20 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!